Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте със седмичния подкаст Духовни полета в нашия трети брой за 2024 година. Здравейте! Днес наш гост е ставрофорен иконом Кирил Попов. Той е композитор на музикалната поема «Рилският пустинник», която имаше своя голям успех през 2023 година, а в началото на 2024 година беше поставена нейната адаптация за деца. По тези и други теми, отец, добре дошъл. Благодаря за поканата отново да бъда гост на православната телевизия «Епархийски глас» и предаването «Духовни полета». За нас също е голяма така радост и чест и възможност да поговорим отново за Рилския пустинник. Ние вече направихме така едно голямо интервю с вас по повод представянето и премиерата на музикалната поема, обаче сега представихте и адаптация за деца. Как се възприе всъщност, първо как се прави адаптация на музикална поема за деца и после как възприеха децата всъщност? Позволете ми най-напред да поздравя всички с тези празнични дни, в които ние се облагодатяваме, в които ние се стараем да се издигаме духовно и да поддържаваме на подвига на великите Божии угодници. Неодавна, на 18 януари, ние чествахме паметта на стълба и бащата на православното богословие, свети Атанасий Александрийски. Ако ми позволите във връзка с честването на неговата памет да споделя нещо, което мнозина от нас не знаят, а именно, че по нашата земя българска през 4 век тук идва свети Атанасий Александрийски от Египет, за да може заедно с свети Осий Кордопски и свети Протоген Сердикийски да организират Сердикийския събор. Годината е, както каза, 343-344. На този събор свети Атанасий е бил оправдан. Знаете от неговото житие, че освен това, че той има велики благодатни трудове, но и в своя живот е преживял и много големи изпитания. Именно на този събор Сердикийски той е бил оправдан. И ето, че навръщане от събора към Константинопол, от Сердика към Константинопол, той отсяда на едно място близо до днешното село Златна Ливада, близо до Черпан и до град Берое, днешна Стара Загора. Там той основава манастир. В този манастир той остава близо 4 години, това, което ви казвам, са едни последни изследвания. Точно в този манастир той е написал един трактат за Светия Дух. И този манастир именно става първият манастир не само по нашите земи, но и в цяла Европа. Това наистина ни вдъхновява и възхищава. В последните години той се радва на много поклонници. През 2003 година не случайно, а по Божий промисъл, идва на поклонение Негово Светейшество Александрийският патриарх Петрус VII. Тогавашният митрополит дядо Галактион го посреща тържествено и в пълно одеяние те служат и прославят Бога и великия Божий угодник свети Атанасий Александрийски. Негово Светейшество патриарх Петрус оставя на манастира много ценна икона, нарисувана в Александрия. Икона на свети Атанасий Александрийски. Мое смирение имах честа и радостта, заедно с Софийския щенчески хор, на два пъти, през миналата и предходната година, да служим в този манастир. Богослужение оглавено от Негово високо пресвещенство старозагорския митрополит Киприан. Ние служихме
И това беше за нас велика духовна радост. Както да прибиваваме на това място, което се е молил светият Атанасий, велики, така и да се поклоним на неговия образ, подарен от патриарх Петрос. Това е една малка икона, както казах, нарисувана в Александрия, с един златно-сребърен обков. Наистина, голяма радост е за всички ни и нека да се вдъхновяваме от това, че светият Атанасий е бил по нашите земи, а и както тук, на това място, където в момента се намираме с вас, той се е молил, защото предполага се, че в центъра на Сердика се е състоял Сердикийския събор. Нека се вдъхновяваме от подвига и на всички други велики Божи угодници. И като имаме пред очи техния живот, да им подражаваме на вярата. Наистина, манастира Св. Атанасий има и много интересна постница, която е, която се намира в близост до Светата обител, където се предполага, че всъщност там се е и молил самия Св. Атанасий. Да. Има постница, пещера, както и аязмо. Това са святи места и наистина ние имаме дълг да пазим тези светини. Януари месец е доста наситен от така примери в календара, които имаме от образите на светиите. Честваме и светите трима светители в края на месеца. Някакси целият месец е свързан с тримата светители, защото честваме и памета на Стер Григорий, и на Сти Василий, и на Стоян Златус, и после накрая вече и на тримата. Да, наистина. Благодарение на тези свети отци, ние сега се вдъхновяваме и учим от техните творения. Слава Богу, че това е така. Това са три величайши светила. Свети Василий Велики, Свети Григорий Богослов, Свети Йоан Златоуст. Тримата светители. И нека да кажа, че ако Свети Йоан Златоуст беше наш съвременник, със сигурност щеше да използва медиите, за да благовести. Но той е имал едно отговорно отношение, че не само трябва да проповядва, а и да записва своите проповеди, да развие богословието за бъдните поколения. Затова ние ги величаем и им благодарим за техния велик духовен подвиг. Наистина, така българския образ, който когато почитаме най-много, монах, това е Свети Йоан Рилски. И той ни оставил своя завет. В музикалната поема на какво акцентирахте, така да върна към тази адаптация за деца, защото предстои още едно представление на 10 февруари за ученици. Кое е това, което се откроява от житието на рилския светител, което избрахте да, така да бъде представено на детската публика? С Божията помощ, след премиерата и другите представления през изминалата година, нека да кажа, че тази музикална поема по решение на Стия Синод беше посветена на 70 годишнината от възстановяването на българската патриаршия. И то не случайно. Нищо няма случайно в църквата. Всичко е Божий промисъл. Защото точно музикалната поема, наред с величавия образ на преподобни Йоан Рилски чудотворец, изпъква и образа на свети цар Петър, сина на цар Симеон Велики. По негово време нашата църква официално е призната за патриаршия. Годината е 927. Точно в музикалната поема се представя един диалог на базата на писмата, които са се разменили по-късно свети Йоан Рилски и свети цар Петър. Това се случва в второто действие на музикалната поема и
трябва веднага да спомена, че в тази музикална поема няма никаква измислица. Това са боговдъхновени, свещени текстове на един от най-големите български писатели и поети, но за съжаление забравен, Тихомир Павлов, който представя според житието на св. Йоан Рилски тези текстове свещени. И нека също така да спомена, че веднага след издаването на тази поема през 1937 година, тя е одобрена и препоръчана от Министерството на просветата, тогавашното Министерство на просветата. Мое смирение съм донесъл тук да ви покажа тази книжка, която намерих в моят личен архив. Не знам откъде как се е появила. Това беше преди пандемията. И си казах, дай Боже да имам здраве, сили и живот, да мога да облека в музика тези боговдъхновени свещени текстове. И ето, че това се случи най-вече през 2022 година, лятото и есента, за да можем по-късно с подкрепата на маестро, академик професор Пламен Карталов, тя да има реализация в Софийската опера. Изказвам най-сърдечна благодарност на скъпия маестро Карталов за това, че той реализира тази музикална поема за вдъхновение на всички нас и най-вече за Божия слава и за прослава на великия Божий угодник, преподобни Йоан Рилски, чудотворец. Пак по идея на маестро Пламен Карталов се състоя и примера на тази поема музикална Рилският пустинник, примера адаптирана за деца и ученици. Маестро Карталов сподели през миналата година, че ние трябва да изпълним желанието на нашите предци и решението на Министерство на просветата. Тя да се представи и да се популяризира сред учениците. Вие знаете, че през тази година, 37-ма, църкви и училище са били едно. Това е един икономически и духовен възход на нашата страна. И не случайно, а пак така по Божи промисъл и по желание на нашите предци, тази поема се одобрява и препоръчва да се популяризира сред нашите училища. Радвам се, че се осъществи тази идея на маестро Пламен Карталов и на 13 януари в камерната зала на Софийската опера се състоя премиерата за деца и ученици. Също така се радвам, че присъстваха много дечица на Майка България. Също така дойдоха и представители на Министерство на образованието. Присъства и госпожа Ваня Кастрева, началник на регионалното управление на образованието София град. И още повече се радвам за това, че всички бяха доволни и възхитени. Беше много интересно на дечицата, защото в тази музикална поема има персонаж на Свети Лука. Това е племенника на Свети Йоан. Това е едно детенце, което решило да отиде при своя чичо и там да заживее при него. Като извърши подвиг духовен, Свети Йоан го приема и е толкова щастлив, че това дете идва при него и на въпрос как е дошло, дали е питало своите родители. А той отговаря, не, защото знам, че няма да ме пуснат. Вижте как по-детски отговаря до дете ангел, че ролята, която изпълнява
ролята на Свети Лука, това е Иван Радев. 10-годишно момче, ученик, който се справи блестящо. Мога да кажа, че той е готов артист. Успя да се превъплати в образа на Свети Лука и да пресъздаде тази невинност, тази чистота. Знаете, че тъй като брата на Свети Йоан насило отвежда своя син от преподобния Йоан, и ето, че ги сполетява Божието наказание, възмездие, при една буря, Божият гняв, това се представя така и в музикалната поема, една змия охапва детенцето и то умира. Братът, разбира се, се разкаива, връща го обратно при Свети Йоан, а Свети Йоан го утешава, като казва да не плаче, тъй като Лука е ангел на небето. Това е много силна, така затрогваща сцена, но ние сме с този оптимизъм, че една чиста душа е отишла при Бога и той, като преподобен вече Свети Лука, е ходатай, това детенце, неговата душа е чиста, ангелска и като всички Божи угодници са ходатай пред Бога за всички нас. Молитвени ходатай. Разбира се, в цялата музикална поема има много хорове. Пожелание на автора Тихомир Павлов. Хорове от монаси, хорове от послушници. Той изрично тук пояснява Тихомир Павлов за тези хорове. Това е негово желание и аз трябваше да се съобразя. Има и детски хор, ангелски хор. Те имат 6 изяви в музикалната поема. Прекрасно се справиха тези дечица. Този детски хор е към Софийската опера под ръководството на Димитър Констанцалиев. А смесеният хор се ръководи от маестра Виолета Димитрова. През миналата година диригент на музикалната поема беше негово високо преосвещенство старозагорски митрополит Киприян, когато изказвам най-сърдечна благодарност за този огромен труд, който той положи, да може да организира и да дирижира около 170 души на сцената. По време на тази музикална адаптация за деца и ученици, диригент беше маестра Виолета Димитрова. И вече целият състав, артистичен и хоров, те също са артисти, разбира се, на Софийската опера. Радвам се, че всички бяха въодушевени и въпреки, че присъстваха и 4-5 годишни дечица, те пазиха тишина през цялото време. Тук там е някой ден, че се обади, но им беше, не става просто само да им бъде интересно. Те бяха впечатлени най-вече от тази духовност. Ето това е най-важното за всички нас. Да възпитаваме нашите чада религиозно-нравствено. Това е целта и на музикалната поема. Да подига нашия дух, да може да знаем ние, че над нас бди преподобни Йоан и е молитвен ходатай пред Бога за всички нас. Но пък и нашите чада да могат да растат и да крепнат и телом, и духом. След самото представене, имаш ли въпроси от страна на децата? Какво точно ги вълнуваше? Как? Защото все пак адаптацията за деца си е още едно изкуство, което е едно предизвикателство пред авторите на такъв тип произведения. Имаше ли такъв така жив интерес от децата и ако имаше, на какво те така обърнаха внимание? На премиерата, както и на следващия ден, в неделния ден, предполагам сега и на 10 февруари, следващото представление, присъстваха много учители на тези дечица.
И ние трябва да бъдем благодарни за това, че имаме в нашата столица доста училища, в които се преподава религия православно християнство. Едно от тези училища е 150-то училище Цар Симеон Велики с директор госпожа Виолина Велкова, която присъства на тази премиера. Както и имам честта да спомена и за скъпата Елена, която също се труди много на Божия виноград и да обучава децата религиозно-нравствено. Ние благодарим за тези трудове тяхни. Присъстваха близо 50 деца от 150 училища. Може ли се представите? Както и много други. Целият хор на госпожа маестра Анелия, тя доведе доста дечица от нейния хор Свети Серафим, Софийски чудотворец. И от много други неделни училища присъстваха също, както казах, и учители, но и диригенти. Господин Цветан Крумов, диригента на нашия национален филхармоничен хор. И да не забравявам всички, наистина всички се радвахме от това, че нашите дечица на Майка България, децата, имат възможност да се запознаят с този велик подвиг на преподобни Йоан Рилски чудотворец и чрез музикалното изкуство. На децата наистина трябва да се дава млечна храна. Това е задължително и в нашите срещи с децата, защото не може на едно невръстно дете да му предложиш ясти от твърда храна, пържоли и така нататък. Той естествено, че няма да иска да яде, той няма да вкуси такава храна. А трябва всичко да бъде дозирано, трябва да бъде всичко тактично и да даваме на нашите чада не само здравословна телесна храна, изпитана, да проверяваш там какви ето тук пише, какво е, що е, а да даваме преди всичко спасителна духовна храна. Ето това е най-важното за тях. И разбира се, че те проявиха голям интерес тези дечица, но по време на следващата среща, по време на срещата след представлението, исках да кажа, след представлението, стана дума за това, че има желание от учителите да се разяснява тази музикална поема, дори да се разучат някои музикални части от нея, за да могат тези дечица и да се възпитават, и да се обучават. Да, точно така, всъщност, може би най-така добрия начин, по който може така, на едно дете да възприеме това, което му се преподава, когато то самото участва. Затова, нали, както и този артист Иван Радев в ролята на Свети Лука, сигурна съм, че колкото и за нас е хубаво да го гледаме, но и за него е полезно това, че той участва и така се превъплащава по този отличен начин в този образ. И така, наистина, след това коментирахме с другите учители, че бихме искали и нашите деца да усетят какво е това да участваш. Много е хубаво да го гледаш, но пък и ако можеш и сам ти, според силите и възможностите си, да си като сътворец. По време на миналата среща с господин Карадаков стана дума, че аз не съм новатор. Моя спрение не съм новатор, ни немалко имам такова съзнание. Просто това беше един мой дълг, след като видях поемата, да до сега никой не е облекал в музика тези текстове. Това е желанието на автора. Си казах, да, дай Боже да имам възможност, здраве и сили и живот, така да напиша музика с Божията помощ и тази на Свети Иван. Това всичкото се случи след молитва и към Бога и най-вече пред иконата на Свети Иван съм се молил да му бъде благоприятна тази песен нему. Не славата да бъде за мен, а за него да бъде славата. Но това тук, което казах на предишната среща, че през 30-те години, точно като е написана тази музикална поема, имаме доста музикални пиеси за дечица, написани от Петър Динев, от Добри Христов.
Те са публикувани в музикални сборници. Верно, че там не е такъв голям мащаба. Те са малки пиеси, но с текстове, пак така, с песнички. И те могат да се възродят и могат да се научат от нашите деца. Мое смирение, мога да ги предоставя. Те са публикувани. Единствено, трябва да, разбира се, да се адаптират, както се казва на съвременен език, за нашите училища. Да се предостави някоя зала или сцена и след вече разучаване на текстовете и песничките ще бъде много полезно за дечицата. А и дай Боже в бъдеще ние да имаме това желание и дръзновение да творим такива музикални пиеси. Говорим за едно музикално възпитание, нали, обучение, но в случая говорим и за една духовна храна. Това е точно възпитанието, говорим. Това е духовна храна. Питание е храна телесна, възпитание е духовна храна. Затова нека да имаме това желание и дръзновение. Дай Боже, в скоро време да се въведе задължително изучаването на религия, християнство, православие, за да могат всички деца да получат това и обучение, и богословско, и възпитание, именно за радост на всички нас. Рилския пустинник беше една глътка въздух в нашето ежедневие, защото човек се откъсва от злободневието и от проблемите, и от нервите, и от това, което го притеснява. И хем си припомня житието и подвига на свети Йоан Рилски. Хем го вижда в една светлина, която рядко се виждат всъщност такъв тип църковни, православни жития, православни такава тематика православна. Какво предстои сега от тук нататък през 2024 година? Ще има ли отново възможност хората, които не са успели да гледат или пък искат втори път да станат свидетели на този спектакъл, да го гледат отново? Надяваме се, това е според програмата на Софийската опера и това, което скъпият ни маестро Пламен Краталов реши. Той, знаете колко отворен е към такива открити представления, спектакли, които ги прави, големи спектакли на открито. И той е голям майстор в това отношение. Най-добре може така да си представи и за своите идеи, които бълват една след друга, да представи и тази поема наистина на открито. Споделял ми е такова негово желание и дай Боже да се осъществи, да се реализира. За радост на всички нас и за вдъхновение и най-вече за Божия слава и за прослава на свети Йоан Рилски, чудотворец. А защо имаме нужда от... Защото с всички хора, с които присъствахме в залата и с мои познати приятели, които също така станаха зрители на спектакъла, после си коментирахме, че всъщност имаме много голяма нужда от подобен род изкуство, което да ни връща някакси към ценностите и към корените. Защо ни е необходимо такъв тип творчество и неговата реализация? Днес. В църквата основно духовният живот е в храма. Когато ние с една уста и едно сърце въздаваме Богу хвала, молим се и най-вече сърцевината на всяко едно богослужение, на всички богослужения, това е Свята литургия и таинството Евхаристия. Защото таинство е Евхаристия, т.е. причащението. Този велик дар, който имаме, оставя на всички нас от нашия Спасител, Господ Исус Христос. Най-вече ние там се издигаме духовно, чрез това молитвено общение с Бога. Има обаче и други начини за това
духовно издигане на всеки един човек. По думите на свети апостол Павел, ние трябва да се назидаваме едни други с псалми, славословия, песни духовни, пейки и възпявайки в сърцата си Господа. Това назидание, едни други, то обикновено става вече извън храма. В храма не можем ние едни други да си говорим. Ние виждаме свещенодействието от духовника. Преживяваме това, което той преживява. Защото таинство Евхаристия дори в нашия служебник пише, че тук духовникът по време на тебе поем тази върховна част, цялата света литургия, кулминацията, когато той казва Господи, иже, пресвета го Твоего Духа и така нататък, той трябва да може и да се просълзи от умиление. Той трябва да преживява това, което се случва. Той е един посредник в случая. Но Бог е този и в случая Светия Дух, който пресъществява, претворява хляба и виното в плът и кръв Христови, за да можем ние след това да се приобщим, да се причастим с тези свети дарове. Затова казвам, че това е един свещен момент и не трябва да има смут. Всяко ни нежитейско отложим по печение, да отложим всяка житейска грижа, всичко да забравим. И да мислим, да се съсредоточим само в това, че ние сме в Божия дом и се извършва святата литургия. Извършва се богослужба. Но вече извън храма, там ние може да си позволим назидание, разговори, обучение и на децата, пък що не и на възрастните. Трябва обаче да знаем какво желаем да постигнем чрез тази наша среща и както по време на разпяването на църковни песнопения нямаме право на свобода на това творчество, а трябва да се съобразяваме с църковния стил и с текстовете богослужебни. А не да си измисляме текстове наши. Те са определени, те са канонични текстове богослужебни. Така и извън храма, когато ние общуваме помежду си, трябва да си даваме сметка какво ние целим с тези наши разговори, с тези наши срещи. Дали достойно хвалим Бога? Дали това, което вършим, е достойно? И дали помага за нашето духовно издигане, дали е душеспасително. Ако не е душеспасително, ние по-добре да не го правим. Затова казвам, че трябва да има при всички случаи, не говорим за цензура, но просто едно отговорно отношение. Преди човек да пристъпи към такава дейност, да обучава, било дечица или възрастни, той трябва да е подготвен предварително. Както казва свети апостол Яков, просите и не получавате, понеже зле просите. И ние, за да имаме успех в това наше дело, трябва да знаем какво вършим и как го правим това нещо. Дали за да има полза от това наше дело. Всичко ми е позволено, но не всичко ми е ползва, казва свети апостол. Ние можем в класните стаи да така едно разнообразие на дечицата с някои забавни песнички, с детски песнички. Това е полезно за тях и е нормално, както и детската градина. Но когато говорим вече за духовни песни, които имат, мога да поясня, духовните песни имат религиозно съдържание, но свободно избрана мелодия. Тези духовни песни, те трябва да имат православна насоченост. Да не служи за забава, за веселие, така да почнат да танцуват, да играят. Те могат да танцуват, да играят на някои светски
пиеси музикални. Но когато говорим за духовно нравство, за религиозно нравствено възпитание, там трябва да се съобразяваме с това какво им поднасяме на тези дечица. Защото може в някой да се породи така смут и да кажат, ама как така, аз танцувам на, не дай си Боже, на някое църковно песнопение. Това е кощунство. Разбирате ли? Затова много важно е предварително да сме наясно какво искаме да постигнем и как, освен това, какво предлагаме на нашите дечица. Всички тези духовни песни, както и музикални пиеси, те трябва да получат едно одобрение. Както от ръководството на нашата православна църква, така и от Министерството на образованието. Това е задължително при всички случаи. Нека да дам пример с учебниците по религия, православие и християнство. Толкова се радвам и това беше мечта на всички ни, да имаме целия курс на обучение на дечицата учебници. И то безплатни учебници. Слава Богу, че имаме и подготвени преподаватели, учители. Единственото, което трябва сега да се случи, да се разреши задължителното преподаване на религия, православие в нашите училища. При всички случаи трябва да подхождаме отговорно. Един зоограф, ако не се запознае с ерминиите, как трябва да се рисува една икона? Той и да се рисува както той намира за добре, той ще върши кощунствено дело. В моята скромна пастирска дейност имах случай, когато една женица благочестива така дойде. Отче, искам да й подаря тази икона тук за Богоявление. И аз я видях, казвам, сестро, това е чудесно, че искате да я подарите, но можеше да ми кажете, че искате да направите такова дарение. Аз ще ви кажа, ето има такива и такива зоографи, специалисти. Според каноните да се изобрази тази сцена на Богоявяването. Бог Отец чува се гласа, кръщава се в река Йордан, на потилото се Бог Слово. Над него се явява гълъба, т.е. Светия Дух. И ние казваме, че на земята вече се явява Света Троица. И тази икона по-детски нарисувана, без да има над Исус Христос гълъб. Тук нещо липсва, сестро. Какво липсва? Тук ето гълъба, това е Светия Дух, който слиза над Исуса Христа. Така ли? Не знам, що така не са. Друг случай, на нимба на Исус Христос трябва да има ООН или СИ, вечно съществуващ. Един зоограф предлага икони негови. И аз така се загледах, минавайки покрай него. Вика ми, Исус Христос пък на нимба празен, няма нищо и сложил, ни чертички. Вика, вие знаете ли какво е това? Не знам. Как така? Направих така, гледах, репродукция направил на иконата, от някъде гледал и не знал какво е това там, тези букви, какво значат, и сложил чертички. Три чертички е сложил така отстрани, трите страни. Казвам, вижте какво сега. Това, аз си поздравявам, че имате желание да рисувате икони, но трябва предварително да се запознаете. Какви са каноните, какви правила има. То всяко нещо е така, брате. Казвам, дори ако трябва нещо да нарисувате някой пейзаж, натюрморт там и какво ще бъде, вие ще се съобразявате с краските, имате свобода на творчество, наистина, пълна свобода, но при всички случаи си има някакви правила там ваши, в светското изкуство. Но тук говорим за едно представяне на образа на Христос, на Божи угодници, на сцени библейски. И не може как да е да рисувате. В една икона, му казвам, се прославя не плътта, а подвига на светеца. И ви препоръчвам, не, а просто ви моля да намерите, има ги в нашия църковен музей, тази книга Ерминии. И
и да се запознаете с каноните, правилата, как се рисуват Божиите угодници, как се рисува Исус Христос, как се рисува Божията майка и така. А, не знаех. Ами да. Има едно правило в медицината, второто правило на клетвата е, ако не знаеш нещо, питай. То се е нормално. Човек може да бъде всезнайко. Има желание. Но номер едно. Първо обучение и след това да реализираш това свое желание. Това е задължително най-вече в църквата. Защото ние в противен случай не пеем разумно. В псалмите, псалмопевец се казва, пойте Богу нашему, пойте разумно. Нека да бъдем отговорни. Разбира се, няма съвършено дело. И съвършенството на съвършенните не е съвършено. За нищо не смятам, че това, което мое изпълнение съм написал като музика, е нещо, което не може да претърпи критика на мислите. Да всичко може да се каже, но основното, което мое изпълнение съм имал, да се моля пред иконата на св. Йоан Рилски, да имам достойна Божия прослава и достойно да бъде това мое пеене и да не се посрамя. Защото всички ние ще носим след време отчет за нашата дейност, когато сме вършили тук на земята и трябва да пеем разумно и да славим Бога достойно, чистим сърцем. Така е. Най-добър такъв пример имахме в лицето на доцент Димитър Димитров. Бог да го прости. Човек с отговорно отношение, това, за което вие говорите, преподавател, който подхождаше точно по начина, по който вие така описахте, с молитва, упование на Бога, просто целия живот, цялото същество, нали, не само една част от него, а във всички посоки, в отношението си с ближните му, си така упокои се на 11 януари. Няколко дни след кончината на дядо Еники митрополит Сливенски, кончината на доцент Димитър Димитров така изненада всички ни. Вие имате с него години наред така сътрудничество, общи дела, което музиката и църковното пеене ви събира и реализирате доста неща с него. И за него, разбира се, може много да се говори, много да се каже и пак няма да е достатъчно, но нека да поговорим малко за доцент Димитър Димитров. Как вашите пътища се срещнаха с него? Как неговото всъщност така присъствие в църквата и църковната музика казва голямо влияние. Наистина отиде си обичан от всички ни, скъп, много заслужил български църковен диригент, любим педагог и общественик. Протопсалт, доцент Димитър Димитров. Голяма е загубата за нашата православна църква. Както по време на опелото някои изказаха, иначе няколко страници от нашата православна църква така са откъснати, за съжаление, защото той удари целия си живот в служба на Бога, на народа, на църковното пеене. Протопсал Димитър Димитров ще остане в нашите сърца и с това, че всички ни обграждат с любов. Лоша дума не можеш да чуеш от него. Точно тези думи той често пъти използваше, че да славим Бога чистим сърцем. С които завърших преди малко. А по време на големия концерт
през изминалата година, на 21 януари, в зала България, той завърши с думите: слава на Бога за всичко. Нещо, което е изрекал Светия Отец, Стоян Златоуст. Мисля, на мъката е голяма, но ние имаме тази надежда, като християни, че той е на добро място и му благодарим за всички негови благодатни трудове и за любовта, с която ни огражда всички нас. Някак си неговата любов към музиката и към църковното пеене запалваше сърцата на студентите, защото ние, примерно като студенти в Богословския факултет, бяхме едни от последните випуски, всъщност, на които той преподаваше в факултета. И наблюденията ми, така и сред моите студенти, беше, че в неговите лекции, още от самото, така от първите лекции, които имахме с него, любовта към музиката просто заразяваше всички. Изведнъж всички се записвахме в хора, всички започвахме да искаме по някакъв начин да обогатяваме тия знания в западното пеене, както и неговите трудове в Патриаршеската катедрала, воденето на хора на Патриаршеската катедрала толкова много години. Това е поведението на един отдаден на своята работа човек, да има подход, тактичност и как да преподава този материал. Ако вие сте били един от последните негови ученици, мое сменение съм един от първите негови ученици. Става дума за 78 година, когато той беше назначен като преподавател в Духовната академия тогава, а също така от 1 януари същата година и като диригент на хора при Патриаршеската катедрала Свети Александър Невски. Точно това е характерно за него, че той, нали, подхождаше, освен високо професионално, отговорно, но и не извършваше всичко това формално. Казваме от древните, че ученикът не е съд с вода, който трябва да напълниш, а факел, който трябва да запалиш. Точно това той правиш. Той обличаше всички нас. И с радост, разбира се, сме присъствали на неговите лекции, така и това обучение, което сме провеждали, на репетиции с хора. Това е един много сложен процес. Музикалното образование и възпитание, въобще обучение, то не се придобива за ден-два. Това е един дълъг процес. Музикалният слух се придобива вследствие на обучение. Системно, трайно, дълготрайно. В Древна Гърция, ако някой няма музикален слух, са го читали за неграмотен. Да? Дай Боже, така и в нашите училища така да се засили обучението по музика, в смисъл да могат децата повече да пеят, а не само да слушат биографии на композитори или там някои интересни произведения музикални. Най-важно да могат да пеят, да се развива техния музикален слух. Когато бях учител в духовната семинария 15 години и ученик ми така твърдо казва: аз нямам слух. Заявяваме. Казва: моето момче, дали имаш или нямаш слух, аз ще кажа. Айде сега да пеем заедно. И започнем да пеем гамата. И се оказа, че той улавя моите тонове, което показва, че той има
възможност да развие музикалния си слух. Но той никога не е така пял. Но благодарение на това, че може би в негото семейство, той е слушал музика или пък неговата майка е припявала така нещо, някоя песнички, или пък било детската градина, или по-късно, от учителите, там или учителките. И той има една представа. Все пак не е абсолютно без музикален слух. Също така, нека да, да бъде ясно, че едно е дарбата музикалност. Друго е да можеш ти да имаш музикален слух. Правилен музикален слух. Да пееш правилно. Аз имам много познати, които са прекрасни инструменталисти. Но като запее това, което го свири, го пее фалшиво. Разбирате ли? Това показва, че това е дарбата музикалност е в него и усеща музиката вътрешно. Но когато трябва да я възпроизведе тази музика, той не я възпроизвежда точно. Това е процес на обучение и то е дълъг процес. А господин Димитров, Бог да го прости, имаше това търпение. И да увлича, но и да обучава. Правилно и тактично всичко да става. Да, той всъщност никога не си е така, в неговия начин на преподаване никой не се е почувствал обиден, дори и с студенти, които имам, които наистина нямат никакъв музикален слух и са пели фалшиво. А той така с много голямо разбиране към тях, с много голяма добронамереност дори и ги потиква все пак да не се отказват и да работят върху себе си и дори малко да надградат, да надграждат. Друго, което правеше впечатление в неговия начин на преподаване, на живот, на творчество, беше неговата църковност. Всъщност той беше изключително църковен човек. Силно вярващ, отдаден на църквата и винаги на своя пост. Стриктен. Примерът е това, че на 31 декември, няколко дни преди да си отиде от този свят, той на своя пост и дирижира службата, хора по време на службата. На първи също присъства, но за съжаление, след следващите дни получава неразположение и на 11 сутринта си отиде от този свят. Мисля, загубата ни е голяма, но нека той да не бъде и за такъв пример, че представете ли си, 46 години точно, понеже той получава назначение на 1 януари 78 година. И точно на същото това време и тази дата, това да му е последното явяване и там да има общение и с хористите, и въобще в църквата да бъде. А има нещо, което много така... то е лично, разбира се, духовният живот е нещо лично. Ние едни други си помагаме в делото на спасението, но преживяването, то е нещо много лично. И затова казва и Христос да си отидеш в своята скришна стая и там да се молиш. Отче наш, сам със себе си, но разговор с Бога. Тогава ти преживяваш. Тогава ти нямаш никакво смущение. И знаеш, че Бог е с теб. С нами Бог. Това е твой оптимизъм. С мен е Бог. От нищо няма да се оплаша. Господин Димитров 46 години беше на своя пост. Това е... той е именно, като имам предвид неговите предшественици, на този пост най-дълго време е пребивавал като диригент, главен диригент на хора при Петровска катедрала св. Александър Невски. Първият апостол Николай Струмски, 10 години той е бил диригент, от 24-та до 34-та година. След това е Добри Христов. От 34-та до 41-та тогава той си отива от този свят. Професор Добри Христов. Патриарха на българската музикална култура. След това
поема този пост Ангел Поп Константинов, който е бил помощник диригент на Добри Христов. От 41-а година става диригент до 78-а година. А от 78-а година до наши дни сега, в 1 януари, тази година, 24-та, диригент беше, скъпи не за всички, Митко. Бог го прости. И се молим за неговата душа. Това е наш дълг. Като му благодарим, както казах, със всички негови трудове, благодатни, за това велико дело, което той извърши през своя живот, за Божия слава. Така и със сигурност неговото дело и неговите трудове няма да бъдат забравени, а да, надявам се продължени в годините нататък, за да може да това, което той оставя нали, като творчество, да продължи да се развива и да надгражда и да обогатява все повече човешки души и да ги води в крайна сметка и до спасението им също до Бога. Радваме се, че протопсалт Димитър Димитров подготви достойни наследници в лицето на Георги Еленков и Мария Вълчанова. Те възприеха неговия стил. Разбира се, всеки един диригент има и свой стил. Тук ние говорим за едно обучение в дирижиране на църковни песнопения. Много светски диригенти никога не са дирижирали църковни песнопения или църковен хор. Както казах преди малко с зографството, то е същото. Ти трябва предварително да се запознат с църковния стил, с мястото на всяко едно песнопение по време на богослужение, уставното положение, за да можеш да имаш правилна интерпретация. И въобще да има процесно обучение. Те получиха в това време, което бяха заедно, този процес на обучение и сега може да кажем, те са достойни наследници на прославения патриаршески хор. Нека да имаме вярата и оптимизма, че скъпи ни маестро Димитров е на добро място горе и дирижира ангелски хор. Защо не? За Бога няма мъртви, всички са живи. И когато вижда отгоре, че неговото дело не е затрито, че има продължители, ето има толкова много негови възпитаници и в това, което и вие казахте преди малко, както и аз самия, да се стараем ние да изпълняваме своята мисия тук на земята достойно, както достойно живее и се отиде, скъпия ни протопсал Димитър Димитров, а пък всички ние да имаме надеждата и за вечния живот. Амин. Амин. Много ви благодарим, отец, за този разговор, за това гостуване и винаги сте добре дошъл в нашия подкаст. И аз благодаря. Това, което ние си говорим, то не е за изтъкване на и да мое смирение по принцип наше изтъкване. Да не ми дава Господ с друго да се хваля, освен с кръста на Господа нашия Исуса Христа. Както казва Свети апостол. Така и ние трябва да казваме, да се молим, да имаме достойна Божия прослава и винаги да въздаваме Богу хвала, като му казваме преблаги слова. Слава на Тебе, Божен благодетелю, по веки веков. Амин. Благодаря. Благодаря, отец. Така, уважаеми зрители, с вас ще разделяме до следващата седмица. Подкаста може да гледате по телевизия Епархийски глас всеки четвъртък от 10 часа, както и да слушате по радио Епархийски глас понеделник, сряда и петък от 10:30. Подкастът може да слушате и във всички подкаст платформи, както и в сайта Добротолюбие. До нови срещи! До скоро!